Здравейте! Искам днес да ви разкажа за една карта от тестето за игра Асак Пика. Тази карта, хората се страхуват от нея, особено гледачите, които гледат, винаги прихождат към тази карта с голямо внимание, също така и с, как да го кажа, като и мания, когато се падне тази карта веднага, казват край, нещо му идва края, някой може би ще се отиде от този свят. Това не е никак вярно. Асак Пика отдавна хората са се страхували, защото през 19 век и 20 също, когато са убивали хора, са оставали карта за игра Асак Пика. И оттам тръгва историята, че Асак Пика предвещава смъртта. Но няма нищо общо с това нещо. Асак Пика, когато сочи нагоре, както в случая така, означава път. Или даден човек трябва да премине през даден път. Това никак не означава, че идва смърт, нещо лошо ще се случи. Напротив, точно обратното. Нещо път му предстои, и то голям път, съдбоносен път. Сега, сама картата по себе си означава път в изправено положение. Когато е така, обаче, означава, че пътят се е обърнал. Той човек е тръгнал по грешен път. И той много ще съжалява. И наистина факт е, че става точно така. Хората тръгнали по различен път, се вижда на картите за игра, и то обикновените. Някои хора сравняват Асак Пика с асо мечове в колодата на Таро. До някъде са прави. Но историята на картите за игра никой не може да каже откъде са тръгнали всъщност. Но и двете карти, и двете колоди на обикновените карти и Тарото са използвани за игра. Въпреки че асо мечове в Тарото се показва като меч, който излиза от ръка, което се подава като от висше, с висше, което държи меч. В същото време картата за игра показва едно листо, което сочи нагоре. Върхът му с острото сочи нагоре. И двете карти имат еднакво значение, според мен, защото аз като гледам и с обикновени карти и с Таро, с техните значения. Единствената разлика между Таро и картите за игра са, че за да се различават Таро от карти за игра са измислени 22 други карти, така наречените висши аркани или големи аркани. Това е единствената разлика. И двете колоди са използвани за игра на карти. Но с времето аз поне от 15 години гледам на карти, и то на карти за игра. И да ви кажа аз честно, това, което виждам аз, е, че картите за игра са абсолютно точни и нямат друг аналог. Много хора ще ви кажат, че Таро познава бъдещето. Да, зависи в кои ръце, в какви ръце всъщност. Има любители на карти, които няма нищо лошо. Гледат на другите. Това е много хубаво да помагаме на хората. Но по някой път сами картите по себе си нищо не означават. Така наречените мълчани карти. Мълчаната карта е картата, която сама по себе си нищо не говори. Тя има едно значение. И ако някой чете от някъде значението, ще каже, тази карта няма никакво значение, нали? Ще я пропусна. Голяма грешка. Картите не трябва да се четат значенията, трябва сами да си направите значенията. В случая Асак Пика може да е път, а може всъщност да не е път, а може да е нещо, което ви чака, например, като държавни врати в някои държавно учреждение, където ще имате голяма спънка. Много зависи. Примерно аз като гледам на хората и бъркам картите си, изкарвам картата, примерно човека с тъмна коса, черна коса и по-тъмни очи, избирам Вале Пика. Вале Пика точно и ясно говори за млад мъж под 45 години, който е с черна коса, наистина черна коса, брадата му е черна също и по-тъмно кафеви очи, почти отиващи към черни. Но също тази карта описва и характера на човека. Той е своеравен, той е голям инат, той иска всичко и на момента, ако може, от днеска за вчера. Този човек не се подава на манипулация. Той обича да манипулира. И в случая, да кажем, човека се казва Иван. Той ми казва, аз съм Иван, роден съм еди кога си, еди, трябва да се знае.
датата на раждане е много важно, защото има много Ивановци. И гледаме за определен. След което вземам неговата карта и пъхам така. Няма значение как ще дойде. И следващия момент е картата под него. Примерно в случая Иван, десятка с пътя, за него идва с поп-купа. Той е много наранен от любов. Ако любител на карти изтегли тези две карти, по принцип десятка с пътя сама по себе си означава сълзи, плач, много сме разочаровани, голямо разочарование, много ще плачем. Поп-купа означава по-възрастен човек или много добър приятел, който го играе като закрилник. Но двете карти, взети заедно, означават съвсем друго. Това исках да ви кажа за картите за игра. Те не са ей така. Да, можем да си гледаме на тях, можем да се забавляваме, но имам една поговорка, която до сега не съм сгрешил с нея, че картите за игра, когато гледаме и си мислим, че си играем с едно гледане, ние си играем с човешката съдба, било то и своята. Когато си гледаме на себе си, хората са казали, казана дума хвърлен камък. Това, което кажем ние на картите за игра, то ще стане реалност. Днес или утре, а може и след година. Срок не мога да дам. Никой не може да каже с време. Това е абсолютно невероятно някой да ви каже, примерно след 3 месеца това ще се случи. Това е абсолютно невероятно. Да, може да ви познаят за в бъдеще за какъв човек ще се вземете, за мъж или за жена, но след 3 месеца ще го срещате този човек. Това е напълно невероятно. Това е толкова невероятно, като да не пуснете тото и да спечелите от него. Някак се е строго невероятно. Това, което се опитвам да ви кажа, че който ви говори с срокове във времето, времето е неопределено. Когато човек се знае съдбата, тя се издърпва напред. Защото не е редно да се знае съдбата. Затова аз, когато гледам на карти, най-съдбоносните неща ги пропускам, поради простата причина, че е хубаво човек да не ги знае. Така съдбата му няма да се промени. Единственото нещо, което ще се промени, е, че човека ще очаква нещо да се случи, но не знае кога. Например, аз след гледане на карти казвам на хората, аз не ги третирам като клиенти, а на обикновени хора, защото и аз съм бил на тяхното положение и затова пари не взимам. С това нещо не се взимат пари. Но това ще го коментираме след малко. Казвам на хората, това ще ви се случи. Не мога да ви кажа обаче кога във времето. Може да е утре, може да е след 2 седмици, а може и да е след 1 година. Там Господ се знае работата. Там ние хората не може да се бъркаме. Защото ако му кажа на дадения човек, добре, след 3 месеца, той ще очака след 3 месеца да го сполети това, което съм му казал аз. Това означава, че аз давам някаква гаранция. Как ще дадеш гаранция във времето? Кой може да познае времето? Никой. Никой не може да познае времето. И да се върнем там, където казах, че някои хора, гледачи, искат пари. С това нещо пари не се изкарват. Това, ако ти имаш дар и то ти е дадено отгоре от Господ, защо ще искаш ти пари? Господ ти го е дал и какво казал ти, изкарай някой лев. Що? Ръцете ти го кареса, газа, с извинение. Нали? Почваш да се работиш нормална работа, ако стои смяташ да изкарваш пари, не. Както е казал музикант, къща ни храни. Същата работа, гледач къща ни храни. Тук става въпрос за дарба. Думата идва от дар. Това ти е дадено с дар. Тоест, дарено ти е и ти трябва да даряваш. Вече хората, които искат да ти оставят, то трябва да е от сърце. 5, 10, 15 лева. Една ябълка, един банан, круша, бисквити, каквото и да е. Няма значение. Дар ти даряваш от сърце. Не го даряваш, защото той искал. Дай ми 50 лева, ще кажа. Ма какво ще ми кажеш за 50 лева? Аз съм ходил при такива хора, където даваш им пари и че говорят, бръстолевят и такива тъпоти, невероятни неща, и ти си кажеш, значи всичко ми е наред. Да, ама какво ти е наред? Ти дай 50 лева, получи срещу него лъжи. Да кажем, от 100 лъжи, една истина. И после как да вярваш на тия хора? Тук, примерно, в TikTok е пълно с такива, гледам ги. Сега, и аз съм един от тях, говоря за гледач, но пари не искам. Като ги гледам, 100 лева от цялостно гледане на и то на таро. Ама какво толкова ще ми кажеш за 100 лева? В смисъл, аз за 100 лева ще си поръчам пролетно почувствие на апартамента
и ще съм много по-доволен, отколкото да ми гледа някой на карти. Какво ще ми каже? Повечето таролози, защото това е наука, представете ли, това е наука, хората го учат. Те не се раждат с дарба, те учат да гледат на таро. Аз, примерно, не съм се учил да гледам на карти за игра, аз съм се учил в движение. Тоест гледам на един човек, преди гледах на приятели и те ми казаха така, време е да почнеш да помагаш на хората. Защото на едно момче, една история, която ще съкратя, едно момче ми каза така, преди 10 години ми гледа на карти. Каза ми, че ще срещна една жена с пастри очи, с тъмна коса, демек дама с пътя. Вика, прав беше, срещнах я. Не ми каза кога, нали? Това е нормално. Аз не казвам кога. Обаче ми каза, че ще дойде ред, когато ние ще сме на прага да се оженим. Точно преди да сключим брак, аз ще я оставя. И вика, така стана. Аз вика, оттам целия настръхнах и се сетих за твоите думи. Вика, не знам защо, аз така го направих. И не чак тогава се сетих за теб. Не съм го направил, защото ти ми каза. Всичко вика, което ми каза. И не само жената. Как ще бъда облечен, какво ще правя, какво ще се случи. С това те може да е след 5 години, може да е след 10 години да се случат картите. Но всеки човек, асак с пътя може да означава различно. За едни може да е за хубаво, за други за лошо. Независимо дали ще обърната надолу, настрани, наляво, надясно, наопаки, на не знам с къде. Това няма значение. Важното е човека, който разчита картите, какво ще разчете. Защото в ръце, които са тръгнали да изкарват нещата само с пари, ще ви кажат край някой ще умира. Не е вярно това нещо. Карти за игра предвещават, да, наистина случки, които се случват то лошо. Но тези неща не се казват. Не е хубаво да се казва. Дали някой ще се отиде от този свят също. Не е хубаво да се казва. Намесваме се там, където не трябва да се месим. Пъкаме се носа в работа, дето не трябва да се пъкаме въобще носа. Това такива хора, които ви казват, някой ще умре, някой ще почини, така нататък. Това може и да познаят, но кой няма болен, примерно баба, дядо или чичо, стринка и така нататък. Кой го няма? Карти за игра показват най-важните неща, затова използвам 24 от тях. Не използвам повече. Няма смисъл от цялото тесте. По принцип за цялото тесте се гледа за един цял живот за човека, но тук отиват часове, не отива половин час да гледаш на някой, отиваш часове. И ти му обясняваш абсолютно всичко. Не му обясняваш това, онова. А пък като вземам за тарото да почнат да ми говорят тук, примерно, двойка мечове, някакъв избор. Това двойка мечове въобще никога не е било избор. Поне за картите на игра, двойка пика не е никакъв избор. Двойка пика е това, каквото и да направиш, ще си в грешка. Каквото и да избереш, ти ще си в грешка. Защото това означава страдание. Ти си пред избор, който каквото и да направиш, ти ще страдаш. Защото две страни, две пики и ти не знаеш кое да избереш. От лошото по лошото ли, кое да избереш. Карти за игра и таро са много различни. Карти за игра са били винаги точни, директни и без увъртане. Ама това, ама онова, няма това, онова. Има директно. Там ще ходиш, това ще правиш. Така ще бъдеш или няма да бъдеш. Това е. Няма, може би, ама той изпитвал, ама тя изпитвала. Няма такова нещо. Дамите са жени и ситуации. Зависи къде се падат, как се падат. Валетата са млади мъже или ситуации. Зависи къде се падат, разбира се. Поповите са възрастни или ситуации. Например, поп пика. Това е човек с голяма мощ. Той може да бъде адвокат, по-точно съдия, извинявам се, съдия може да бъде или някакъв държавен глава, който има голяма власт. Това е човек с власт. Той е с власт в ръката. Попкупа, по принцип, е възрастен мъж, който е преживял много. Много сърце човек, с голямо сърце, който е преживял много в живота си. Но все пак той вярва в любовта и в доброто. Поп с пътия е много изстрадал човек. Той е видял лошо. Много лошо от живота, обаче е готов да помогне. Да, той е затворен в себе си и не споделя много. Това са спатиите. Такива хора са спатиите. Спатиите са мъже и жени с черни коси, които са с пъстри, светли очи, но не и кафеви. Или може да са пъстри, зелени, сини.
но те са изстрадали много. Тези мъже и жени са просто уникални да ги имаш до себе си. Техните думи може да болят, те хапят, но сърцата им са добри. Аз това ви го гарантирам. Жена или мъж с светли очи и с черна коса може да са хъпливи, но пък за сметка на това, ако ги имате за приятели, такива хора са най-точните приятели. Те няма да ви подведат, няма да ви излъжат. Купите, те са любовчи. Дали ще е жена, дали ще е мъж, няма значение. Те са любовчи. На тях им дай любов, едно ще вода да не умрат от жажда и да ходят да говорят. Те са тъмън за той. Само за любов им говори там. Тях не ги интересува, ама живота, ама той. Любов и това. Пари, да има. Пък любов повече да има. Сега пари може да няма, но любов да има. Пиките на тях власт. Те са властни сега. Те искат власт. Те искат да... Те ще карат влака. Дали мъж и жена пика не живеят добре. Един е вика, аз ще карам влака, и другия вика, не, напротив, аз ще карам влака. И така стават ни дразги, едно чудо, не мога да съжителствам с такива хора. Нали, ако ви сте пика, с още един пика няма стане. Нали? Не е тъмън. Сега останаха последните карити. Тия са смесицата между всички. Те хем са властни, хем добри. Карите са с руси коси и светли очи, сини, зелени, пъстри. Да. Сега, жена Каро, това е жена, която обича, тя е материална жена, тя не е точно, че иска материал. Тя е или богата, много редки случаи е богата, но в повечето случаи е богата на знания, на опит, на каквото и да е. Това е богата жена. Да кажем, в живота е богата, е в живота, а не в пари. Тази жена обаче тя е властна и тя ще прави всичко възможно да постигне целите си и своето. Дори това да означава да използва вашите страхове или страховете на другите, да речем, на другите хора около себе си, за да постигне това, което иска. Мъжът Каро е същия. Тези хора трудно казват истината, трудно се признават за виновни и трудно се извиняват. Въпреки това, жената Каро се различава по мъжа Каро в това, че тя е много грижовна. Ако тя има дете, тя би била, то не би била, тя е готова да остави всичко и всички в името на детето си. Ако това означава дори да лиши себе си от глътка вода, за да има детето, тя ще го направи. Спътията е същата. Спътията пък остава на себе си, тя е последната дупка на кавала. Всички останали са добре, пък за мен ако остане време, ако остане време, евентуално нещо. Но това са спътиите. То жените, говорим тук за жените. Мъж с пътия, той е малко на кантар. Я ще помогна, я ще помогна. Те са малко вятър работа. Го духнеш, той я падне, я не. Я се тръгна. Такива неща. Тръгнахме за Сак Пика и тръгнахме да говорим, нали, исках да ви запозная с сето за карти на игра, защото много се дразна на точно тези хора, които гледат на Таро и така нататък и говорят глупости по някакъв път. И особено като ми хвалят някакви карти, ама това означава, че се притизбал, не знам сколько. Как гледате на TikTok хората, примерно 50 човека да те гледат, как може да кажеш ти лични неща на живо? Кажи нещо, да те пита какво му очаква, нали, в любовен живот. Кажи му такъв въпрос, това е личен, наистина е личен въпрос. Как ще кажа, ще срещаш какъв си мъж? Да, лично, що не ми кажеш къде работя, нали, името ми, къде живее, адреса ми, дата и година на раждане, нещо не е кръвна група. Нали? Не е хубаво, не е приятно. Такива лични въпроси само на лично се гледат. Никога пред хората. Не е нужно всички да знаят сега какви диртове имаме ние. Да. Затова аз гледам на лично за лични въпроси. Сега, тъй като аз не мога да се пусна лайв, дори и да можех, нямаше да отговарям на такива баш лични въпроси. Ще се намери ли работа? Това не е личен въпрос. Казвате ми 3 имена, как изглежда цвета и цвета на косата и очите, за да мога да ви избера карта, нареждам ви карти и ви казвам, работа ще се намерите, еди как се ще станат нещата, еди какво се, еди защо се. Въпреки че аз ги нареждам за минало, настояще и бъдеще и ви казвам, бъдеще ви е работа, колкото по-далече работата, толкова
повече време ще чакате. Сега като време не знам. Може да чакате една седмица, може да чакате една година. Това не зависи от мен, нали? Аз не мога да дръпна времето, да кажа, време. Я по-бързо се премисли, че този човек умира за работа. Не става. Това е. Това мога да ви кажа аз. И ви благодаря, че ме изслушахте. Ще пускам пак такива клипове, ще ви обяснявам. Примерно днес, може по-късно, да ви обясня за десятка купа. Тя е много хубава карта, но също времено също и понякога е много лоша. За сега хубав ден!